от човешкото предназначение и живот. Which is the first threatening element for all human beings. И това е първия елемент, който поставя в голяма заплаха човешките същества. Preserving nature, using the nature to prosper human life is important. Много е важно да използваме природата, за да може хората да просперират. И това е важно. Prosperity means long term. Да просперират, това значи ние да мислим за дългосрочно. Whatever we do, our next generation should not suffer. Защото каквото и да направим, ние трябва да мислим, че не трябва да подлагаме на страдания следващите поколения. Everything what we do, we are responsible, but results goes to our children. Всичко, което правим, да, ние сме отговорни за него, но резултатите са на гърба на нашите деца. One side we give birth to children and we prepare punishments. От една страна раждаме децата си, но им подготвяме и големи наказания. We have to give birth and also preserve their life. Ние не само трябва да ги раждаме, но трябва да се грижим за техния живот. This is natural law. Това е един естествен закон. Anybody does anything against this natural law, they will face physical and mental problems. Всеки един, който прави нещо срещу естествените закони, той неминуемо ще се сблъска с физически и с ментални проблеми. They have to live with consequences. И те трябва да живеят с последствията. If we encourage, then we have to live with consequences. Ако ние им позволиме и ги поддържаме, тогава и ние сме отговорни и ще живеем с последствията. That is the reason I request all of you to use at home number of electricity bulbs minimum. И за това ви моля наистина, започнете в домовете си да използвате от тези спестяващи електрически кружки или пък колкото се може по-малко електричество. Use number of electrical instruments necessary. И само тези електрически пособия, които са ви необходими. Reduce the electric consumption. И опитайте се, това е важно, да не консумирате толкова много електрическа енергия. When there is no consumption, nobody will produce more than consumption. И тогава, когато няма огромна консумация, никой няма да се стреми да произвежда повече от необходимото. All energy produced organizations follow business law. Защото всички тези организации, които искат да произвеждат електрическа енергия, те следват само бизнес законите. Demand and need. Те говорят за търсене и предлагане. You have to be very careful to create your needs so that demand don't raise. Затова във ваше владение така вашите нужди да ги контролирате, за да не се увеличава търсенето. If you cannot reduce the demand, you cannot solve this problem politically. И ако вие не намалите използването, вие не можете да разрешите този проблем политически. If we want to save people from diseases out of atomic reactors, we have to reduce electricity consumption, but at the same time we should not suffer. И ако ние искаме да спасим хората от последствията на болестите, които са предизвикани от атомни реактори, ние if you cannot reduce the demand, then
you cannot, if you try to solve this problem, you have to reduce the demand so that according to the demand, only energy production will happen. In this way, you save the future children's life. In other words, Да, казано по друг начин, ние трябва да се опитаме да намалим консумацията, защото по този начин няма да има търсене и по този начин ще спасим живота на децата си от евентуалните болести, предизвикани от атомните реактори. So whatever the diseases coming out of atomic reactors, you cannot stop if you are not stopping electricity consumption. In the sense, I am not encouraging you to start using candles. Но с това не искам да ви кажа от утре да започнете да използвате свещи. Optimum need. Просто да се научите да използвате оптимално това, което имате, това електричество. Through optimum consumption, you can preserve your children lifestyle. Защото наистина пътя е да се научим оптимално да консумираме и така ще запазим живота на децата си. Because our children needs also their own lifestyle to use electricity and to use the benefits out of science and to learn science and society. Защото нашите деца в бъдеще по този начин могат да продължат да използват ползите от науката, да имат един хубав живот и да продължат да развиват тази наука. So, in short, my answer is we have to be very conscious. И краткият ми отговор на този въпрос е, че ние необходимо е да сме изключително осъзнати. We cannot decide what is wrong, what is right. Ние не може да решиме кое е правилно, кое не е правилно. Anything creates bad in the society is wrong. Но много добре знаем, че всичко, което може да застрашава едно общество, то това е лошо. Понеже тук